Новия влог започва направо от работа. Ето тук с моя колега Ябълков сок. Няма да кажа какво е Ябълков сок. Има много голяма сватба днеска. Нещо... Колега, кай нещо, колега? Забавно, кефче! Колега, кай нещо? Ще ако мога да снимам нещо, ще снимам, ако не... Сори. Тук с моя колега вечеряме набързо. Ядем. Колко часа бяхме на крак? Колко часа сме тук? Тук сме 12 часа. До... 9:40. Не. До 5 сутринта сме тук, нали? Да. Около 16-17 часа. Толка. Много малко хора сме. Има ли 500 човека? Според мен има. 500 човека. Ще Давай, момче! Чихме работа, не можах да снимам много неща. Даже не можахме да изчистим и ресторанта. Утре пак ставим рано. Почваме от 10, за да изчистим ресторанта. Това като цяло ще отвоя, не знам дали ще снимам нещо друго. Сигурно ще снимам малко и утре как правим и чистваме ресторанта с колегите. Сега бяхме с колегите до Макдоналдс. Беше много натоварено. Като шефа просто каза, препирайте се и елате всички утре отново и чистим ресторанта. Те гостите ни си тръгнаха до 3-3:30. Сигурно ще са в ресторанта и ядат и пият. Виждаме се от ресторанта. Сега вече сме на следващия ден. Отивам да забирам колегите и тръгваме към ресторантът отново. Ако мога ще снимам нещо, ако не е много натоварено пак, ако времето ми позволи да снимам, ще снимам. Ако не, това ще отговорят, не знам, почвам пак с влоговете, започвам пак с влоговете, сигурно само така казвам в момента, но искам да започна пак да снимам влогове, не знам, интересно е по някакъв път, особено когато на работа в ресторанта, доста забавно с момчетата, с колегите. Доста смях пада, защото има най-различни сватби. Има албански, български, има турски, има арабски, марокански. Буквално има всякакви сватби. Включваме се направо от ресторантът, ако можем. Колегите, виж какво правят, бе. Out money! От сервитьори ставаме ДПД сила, ДПД сила. Спиди! Спи, ДПД. Айде, Олешка, Давайте. Айде, Едно. дай ДПД сила. ДПД сила. ДПД сила. Има човека един край плаща. Много добре ми стои това. ДПД сила. Чекай, ДПД идела. Това са метресени. Лайк, subscribe за моя канал в YouTube. Виж колегата какво прави.
Ахмат Сила. Момчета, давайте. Няма как да го брат. Давайте, бе. Чек, килва. Чек. Ау! За нищо не става. Аха. Давай, бе. Ау! Ще кажете нещо на камерата, бе. Subscribe. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ау, ще окача. Ще окача как игра кючек, ще му сложа един кючек отзад. 200 000 лайка, следващото видео. Само за него. Central C. 20 000 лайка. Нещо яко идва да знаете. Гивавей ще прави. Аз не те пазя, сам. Колега, какво направи? Иска колепятчо да го... Колега, какво направи, мамо? Какво е това, дярия? Не знам. Вала, взех 3 кенди. Ама ти го направиш. Кой да дигна? Давай, 1, 2. Гунди, леко. Виж. Гумната къде си. Кой е това, бе? Хайде, макай, апти, кенди. Погнахме и турбите, бе. Да. Айде, тръгваме с travata вече. Тръгваме с... Той открадна желязо открадна той. Ищте го. Его, той Открадна открадна целия желязо, ресторант. Ево ти желязото е. Гладник. Също. Аз моята я слагам най-отясно. Байде, верен ми сай чечеква. Верден му и чечеко. Трябва да се пита. Зад колата, бе. Ай, махай се вече, умирам. Ана са полите, ана са полите. Айде, колеги, чао ви. Чао на всички Айде, тигери. чао ви, айде. Ще видим. Чакайте да вземем стоката да вземем. Вземи желязото там. Кое желязо, бе? Айдете. Шеф, внимавайте. Айде.